Минчо! Минчо! Минчо, спокойно! Айде, Минчо, всички се мотивира, Цецо. Така, раздвижи го. Давай, Минчо! Така, добре. Раздвижи го, спокойно. Пази ръцете, пази! Айде бе, Минчо! Айде, Минчо! Ритай, бе, Минчо! Кой се стресва? Дайте изпълзва назад, добре! Защо сложи на Бопи с Минчо играе, бе? Бопи на А клас. Рите, бе! Не подценявай, играй! Давай, Минчо! Иначе Минчо пак добре. Няма точка, само една точка. Айде, Минчо! Давай, Минчо, ритай! Спаринг! Mincho mio, lasci mio, Mincho mio, lasci mio, Айде, Минчо, а така! Браво! Пак! Падна се, боли, що падна. Две точки на Минчето. Не си за клас Б, ти моето момче. Ти защо влиза в клас Б? Ти на А. Ти беше на А. И днес Ангел служи, ти си на Б. Как си изкушаваш горе да риташ? Да. Боби, беше трябва рита на Минчо едно на главата и тогава ти ще има наказание. Това беше трябва. Червен си. Тако.